Здравейте, как сте? Ще ви говоря малко тихичко и няма да ми е много силно говоренето, защото тук на това прекрасно място се говори тихо. Намирам се на Филипините, на пирамидата на светлината. Това е тя. Построена е от филипинския лечител Алекс Орбито. По много сложен начин е построена тази пирамида. Да кажем, че е измерена енергията на това място тук, на целият резорт, тъй като той е цял резорт, който ще ви покажа в едните дни, надявам се. И тук е много силно енергийно място като цяло. Затова тази пирамида е тук, защото просто усилва, така да се каже, енергията на това място. Хора, много е хубаво. Извинявам се още веднъж за това, че влогмаса пропадна. Нямаше как да ви разкажа защо съм тук. Докато предните пъти бях тук за мое лично удоволствие и в името на моето лично щастие и така нататък, този път сме тук по работа. Не знам дали съм ви казвала, че списание 8 снима документален филм за филипинския лечител Алекс Орбито. Той всъщност е построил тази пирамида пред мен, както и още една пирамида в Филипините. Самият той е лечител, който прави така наречените психични операции и те са свързани с... Не знам дали ме чувате, от време на време някоя кола минава наоколо или мотопедче. Тези операции са на енергийно ниво. Какво ще рече това? Това означава, че всички ние, освен нашето материално тяло, физическо тяло, това, което виждате, което можете да пипнете, което можем да усетим с нашите сетива, имаме и енергийно тяло, което всъщност ни държи живи. Това е нашата вътрешна сила. Знаете си, че всички ние имаме дни, в които се чувстваме зле, в които се чувстваме непълноценни. Това са дните, в които енергията ни е по-ниска, силата ни е сякаш отрязана. Имаме нужда от време, за да регенерираме. Тогава се работи върху енергийното тяло. Върху енергийното тяло се работи, когато сме влюбени, когато сме тъжни, всичките емоционални неща. Много е дълбока темата и по никакъв начин не ги разбирам тези неща конкретно. Само знам за тяхното съществуване. Но да, това беше горе-долу бекграунда. Алекс Орбито прави така наречените психични операции, в които изчиства това енергийно тяло от негативната енергия, чрез материализиране на въпросната енергия, за да можем ние чрез нашите сетива да я видим, почувстваме, разберем. Доста болести всъщност са на енергийна основа. И поради тази причина много хора идват да се лекуват тук, по-скоро на другата пирамида, пирамидата на Азия, защото този тип лечение работи. Не при всички работи, защото не всеки може да си смени рязко енергията и да усвои новата енергия. Но така, това беше един огромен бекграунд. Сега, това, за което ние сме тук, е, че довършваме документалния филм за този филипински лечител Алекс Орбито. И той ще пристигне утре тук на тази пирамида. В момента има група за ретрит, което означава, че това е група, която е дошла тук да си почине, да се зареди енергийно. Има енергийни точки, които отговарят на всяка една от чакрите на човешкото тяло. Чакри, ако не знаете, това са като енергийни центрове в тялото ни, които отговарят за различни органи и за енергията, която се завихря около тези органи. Има много български думи за тези неща, но аз не ги разбирам. До момента съм запозната с тези така по-източни наименования, чакри, енергии и така нататък. Но да. Тук сме за да довършим филма. Той до голяма част е сниман. Филма се казва Man of Fate или Човек на вярата. Ще бъде публикуван живот и здраве на пролет тази година и премиерата ще бъде в НДК. Все още не знаем кога и как ще се състои тази премиера, защото чакаме самия лечител Алекс Орбито да може да дойде. Той в момента е възпрепятстван и в момента не лекува, защото преди известно време получи някакъв физически проблем поради падане. Имаше травма на главата и не може да лети със самолет, не може да се излага на никакъв стрес. Тъй, че ако се интересувате от лечение при него, към момента той не лекува, важно е да се знае. Но пък тези места тук са отворени за посещение, само на групи стават посещенията. И да, общо взето минава се по едни пътечки, по специфична програма, за да може всяка чакра да се зареди с нужната енергия, да се възобнови енергията в цялото тяло и така. Тук сме аз и операторът на филма Добрин Кашавелов, като моята роля в случая е просто да бъда налична, да асистирам за разнасяне на камери, да даваме идеи, да гледаме дали всичко е наред едновременно, нали, камера, звук, 1, 3, 5.
и така малко да апдейтнем филма. Той трябваше да излезе миналото лято, но не стана заради този инцидент с Алекс. Чао и ще се видим, надявам се, тези дни отново. Скоро!